Какъв хубав ден беше днес. Малко обойтен, но... Фалио. Мале, тук съборих всичко. Съжалявам. Голям съм секат. А това какво е? Мери Крисмас. Между другото не знам какво е. Да, извинявам се, защото аз съм си сложил такъв тапет да изглежда малко по-така, по-черен. И така. Добре, отваряме кутията. Айде бе. Айде се не отварям. Не. Не ми казвай, че това е Реал Манчестър Юнайтед. Не. Не думай. Аз съм нова. Хора, аз съм нова. Не. Това е истинска Манчестър. Дали? Добре, нека да видим. Добре. Добре. Адидас. Манчестър Юнайтед. Да го пише. Само да видите кое има тук. Ето това нещо. Това е официален печат на Манчестър Юнайтед. Това ми говори супер много. Това е Реал. Сега на истинските те... Само да уточня на истинските тениски има едно такова. А това е за ръст от 13 до 14 години. А ръстът е 164. Аз съм 155. 165. Обаче самата дреха. Натисни плюса за втора част.